Черна вест, публикувана в дневник, там я видях. Закриват бистришките тигри. Ще ви разкажа накратко една история. Преди доста години, когато Националната обсерватория изпадна в тежко финансово състояние, за да я спасим, ние сформирахме лаишки отбор по футбол, наречен Роженските мечки, за да изиграем матч в подкрепа с бистришките тигри и парите от този матч да бъдат за обсерваторията. Нямате си на представа какво се случи. Само след 30 минути, след като новината беше разпространена по медиите, телефона на нашия директор тогава имаше топки, се зачерви, но той не отговори. На следващия ден получи SMS от Мирослав Найденов: моля, отговорете, премиера ви търси, спешно. Извикаха ги тук, в тази сграда. Наредиха министрите, като ученици от първи клас. И започна нашата мутра да ги разпитва. Кой ще даде за обсерваторията като първолаци? И ги гонеше един по един. Но началото на срещата изпсува грозно. Какво има лошо да си играе матч, бе, мама му? Няма лошо! Няма лошо да си играе матч! Но ние днес искаме, преди да се разформирава този отбор, да изиграем един бенефис с тях. И парите от този матч да платим на шивашка фирма, която ще ушие затворническата риза на другаря Борисов и каскета му. Оставка! Един апел към всички вас и към вашите приятели и близки. Трябва да престанем да се държим като захарно петле на тези. Защото с всяко следващо облизване на това петле, нашия народ се стопява и хваща терминалите. Едно и две. Днес сме били малко. Знаете ли, и нашата атмосфера над главите ни е много тънка. Сравнена с размера на Земята, тя е само 0,5%. Но тя ни пази живи. Тя е този много тънък клак. Вие, хората на този площад, сте този много тънък клак, който пази обществото от израстване. Още две неща. Ще си позволя и един виц. Не е точно виц. Знаете вица за другаря Живко, за проводниците и полупроводниците? На една, не е виц, реална история. Ще ви разкажа и една друга реална история при едно наше друго посещение в тази сграда, в която може да се разхождате с кон. Аз бях изумен от пространството вътре. Пожелавам на всеки един от вас поне да влезе да види какво е. А ние ще влезем, когато трябва да го изхвърлим с стола му. Рано или късно. Но когато искахме поредните пари за нещо, защото знаете, не достигат в тази сферата на науката, другаря Борисов започна да изтъква неговите заслуги и каза: вижте какво даваме за медицината. Това са 5 скенери, 6 скенери, не знам си какви други скенери. Уважаеми госпожи и господа, 5 е позитронно-емисионен томограф и няма нищо общо с числото 5. Така че 6 скенери, какво за кого е това? Това се случи пред очите ми, не съм го споделял с никого. Ще завърша с нещо от Вазов. Едно, както се гледали сте вероятно вестникарин Ли на Иван Вазов. Там
има един дълъг речитатив, който аз ще се опитам да трансформирам, като използвам персонажа Борисов. То започва така. Сега нямаше да се занимаваме с тая мръсна муцуна, носеща позорното име тиквата и управляваща страната за срамна Европа. Но за пореден път решихме да натъркаме с хрян носа на това глупово топиче и да налеем още малко катран в роговете му. Този нещастна тиква, която мирише от 100 сахати на червива котка, тръгнала да дава съвети със сериозността на една стара блудница. А, бе, чочум, ние такъви като тебе ги затъкваме на пояса си, ти още когато мъркаше под полите на булеварските кроконти и прочи, и прочи. Уважаеми госпожи и господа, може би две неща, както е казал Айнщайн, са безгранични. Вселената и глупостта на ГЕРБ. Във второто не сме убедени. Благодаря.